Здравейте хора, аз съм Мишо от AM Gaming и съм сам, защото Алекс е болен и няма да снима скоро време. И ще покажа последните неща, които направих в този сервер. Значи, първо честа, така съм сложил дамакет, друго, значи има един нов член в AM Gaming, това е Андрей. Вчера играх с него и обаче не направих клип и той ще е новия член на AM Gaming. Така направихме горе-долу неговата стая. Тук имаше лего, обаче сега не знам къде. Както да е. После ще завършим. Тук стените са ми в дърво. Не както при половината с дърво, половината с камък. Така. Тази врата много искам. Друго. Да покажа джамп пампа, който направих. Така. Друго, тук направих пътя малко по-яко или нещо такова. Сега да спавам, ето направих jump mob, който само 2 пъти съм го минал. Сега ще се пробвам да мина. Да, тук филмах. Не снах правилно това копчето. Така пак ще се пробвам да го мина. Да. Значи, мисля, за да не се връщам, там да сидя на хома. Да не се връщам толкова много пъти. Като го мина, той свършва там някъде, до къща на съседите ни. Така. Тук има нещо като къщичка. Так же е. Да сидят на холма така. То. Добре. Това е добре. Така. Да се включа екстрем и върни се. Това ми е направило любимото. Това е. Така няма нищо. Но пак няма. Така. Това е. Не много яде, но както е. Много. Да се прибере и сид на хома. Така. Риб, бързо.
И... Опа. Но... Така, добре. И... Това ще е от клипа и доскоро аз бях Мишо от AM Gaming и следващия клип може да участва и Алекс, но не съм 100% сигурен.